Ние не си облягаме на технически анализ като единствена патерица или единствен способ, който да използваме. Технически анализ е само част от целия арсенал. Ако трябва да бъда малко по-конкретен, при Форекс отнема от порядъка на около 70%, когато анализираме и вземаме решение кой крос да търгуваме и кой не. При индексите технически анализ заема при вземане на решение порядъка на 40%. При сезонните там технически анализ отива от порядъка на не повече от 10-15%. По нова телевизия преди около 2 седмици и половина на върха на корекцията точно това им казах, че с дългото евро на този етап приключваме и да не се купуват. През август, отпускарски месец, ниска ликвидност, да търгуваме ли или да се стоим на ръцете? Ами не. Промениха се нещата. Изострената конкуренция между големите инвестиционни банки направи така, че наеха много нови хора, които да търгуват и лятото. По-тежката причина е, че алготата и роботите заемат все по-голяма част от този бизнес. Мърдане на пазара, в натиск на пазара, в изместване на цените. Тази роботизирана търговия логично няма абсолютно почивка и за нея няма август месец. Така че седението върху ръцете остана време оно. Според вас на какво се дължи този all-time high на биткоин? Аз бих ви препоръчал да четете нашия сайт varchev.com, защото днес имаме 2 страхотни поста още сутринта на какво се дължи на този all-time high.